президентската кампания може да забави законодателната дейност на Народното събрание. Подробностите по темата след минути в емисията. Добър вечер, вие сте с новините на ТВН Велико Търново. Аз съм Илана Ангелова. Обсъждат дигиталното опазване на културното наследство. Днес е Световният ден на туризма. Президентската кампания ще забави законодателната дейност в Народното събрание. Това опасение изрази заместник-председателя на парламента Иван Иванов при посещението си във Велико Търново. Той подчерта някои от основните законодателни приоритети, които депутатите трябва да гласуват до края на годината. Основен акцент в бъдещия парламентарен сезон ще бъдат бюджет 2017, антитерористичния и антикорупционния закон. Изготвянето на проекто закон за бюджет 2017 е приоритетно за Народното събрание, тъй като от него зависи какви ще бъдат и приоритетите на правителството през следващата календарна година, информира заместник-председателя на парламента Иван Иванов. Аз специално съм пристрастен към закон за историческите столици, който се надявам скоро да бъде внесен в Народното събрание, който да даде възможност Велико Търново и други стари столици по-лесно да могат да опазват културно-историческото си наследство. Предстоят да се мисли промяна в закон за радио и телевизия. Плюс това, че все пак имаме президентски избори и малко законодателната дейност има риск да потъне в тази политическа кампания. До края на годината предстои да бъдат заседавани още поредица от изменения в антитерористичното законодателство и антикорупционния закон, които по думите на Иванов все още са съществена язва в обществото. Великотърновският университет е домакин на тридневна международна конференция, посветена на 100 годишнината от началото на румънската кампания на Централните сили. Международна научна конференция, посветена на 100 годишнината от началото на румънската кампания на Централните сили в Първата световна война, се откри в Конгресния център на Великотърновския университет. 100 години след събитието, темата за румънската кампания по време на Първата световна война предизвиква особен интерес не само в България и Румъния, но и сред западни изследователи. Референти от над 8 страни да изнесат близо 30 доклада, посветени на проблемите, на балканските проблеми на Първата световна война. Поводът е, че точно преди 100 години съюзниците България, Турция, Австро-Унгария и Германия предприеха офанзива в Добруджа срещу Румъния и офанзива, която завърши с успех. Международната конференция се фокусира върху културно-историческите категории, опит и памет и предлага възможност на учени от 9 държави да дискутират и съпоставят резултатите от актуалните си изследвания във връзка с румънската кампания от 1916 и 17 година. Поканени са български историци, поканени са румънски историци също така, колеги от Сърбия, от Германия, от Австрия и дори от Съединените американски щати. Така че се надяваме, че този плурализъм на гледните точки ще доведе до много интересни дискусии и надявам се до консенсус в някакъв момент. Крайната цел на организаторите е подновяване на интереса към тази част на историята, която касае Балканите по време на Първата световна война и издаването на сборник, който ще събере докладите и статиите на участниците в международната конференция, допълни Деница Петрова от Свободния университет в Берлин. 60 изследователи се включват в 6-та международна конференция «Цифрово представяне на културното и научното наследство в Велико Търново». Събитието се провежда под патронажа на ЮНЕСКО. Акцентът ще бъде поставен върху правото на свободен достъп до научна и културна информация. По време на конференцията се представят съвременните методи за цифровизация и дигитализиране на културното и историческо наследство. Библиотечни специалисти от България, Унгария, Германия, Гърция, Китай, Беларус, Франция, Румъния, Литва и Чехия представят своите постижения в областта на дигитализацията на културни и писмени паметници. В основата си проектът акцентира върху съвременните методи за документиране, съхраняване и предоставяне на широк обществен достъп до информационното наследство в световен мащаб. Цифровизация, това е равно на достъп. Не е въпросът да бъде по някакъв начин там сканирано, цифровизирано, присложено и сложено в някакви там носители или това. Цифровизация, това е достъпа до информацията.
и новите технологии дават възможност за един повсеместен достъп на всички, по всяко време и на всяко място. Това е важното. Достъпът до културните и научни достижения. Затова е необходима и цифровизацията. Благодаря за вниманието. Към настоящия момент огромни средства се отделят от държавните бюджети за научни изследвания, но самите изследователи трябва да си заплатят в частната система Scopus за публикациите си. Според Европейската директива трябва да се създаде алтернативна общо достъпна мрежа за публикуване на откритията и по този начин науката да стане открита. Отворената наука. Отворената наука е нещо много важно. Данните до сега хората си ги пазят в чекмедже или представете си ядрената физика. Това са милиарди, които се изсипват там и някои хора, които работят с тези данни, правят публикации. Ако тези данни станат достъпни до хората, свободни, ние говорим не само за публикации, но и за самите данни, тогава може би някой по-умен може да открие нещо ново. Специално представете си медицината. Всички медицински центрове си ги държат данните и не ги дават. Ако тези данни са общи, колко нови болести могат да бъдат излекувани? В рамките на конференцията ще бъдат обсъдени основните насоки за изграждане на инфраструктура за свободен достъп до цялото културно и научно наследство в Европа. Професор Петър Станчев допълни, че изготвените препоръки, докладвани в различни европейски форуми, до 2 години трябва да се превърнат в правила, които да съдействат за свободния достъп до научна и културна информация. А сега към новините от страната и света. Целта пред мен е само една – спечелване на президентските избори. Не мисля дали евентуално ще вляза в политиката, ако загубя. Това заяви днес в Русе кандидатът на БСП за президент генерал Румен Радев. Той се въздържа от прогнози за изхода на битката, но коментира, че в България има много достойни дами в политиката. Според генерал Радев, единственият му конкурент ще бъде обвитият в мистерия кандидат за президент на ГЕРБ. Според генерала, хората имат надежда за нова и по-добра България, а самият той се чувствал задължен да работи за народа. По думите на Радев, случващото се с Ирина Бокова в битката за председател на ООН е смешно трагична. Няма как българското правителство да има разнопосочни позиции, да подава различни сигнали и да не застава ясно и категорично зад своя кандидат. Ние наистина рискуваме да разиграем сценката за българския казан в Ада, даже на сцената на ООН. Недопустимо е. Русе се оказа сантиментален за Радев, тъй като именно от летището в Штръклево е видял България от реактивен самолет като курсант. Първият предизборен дебат между кандидатите за президент на демократи и републиканци Хилари Клинтън и Доналд Тръмп поднесе доста изненади и компромати. Демократката Клинтън обвини опонента си Доналд Тръмп в расизъм на предизборния дебат, който се състоя в университета Хофстра в щата Ню Йорк. Въпреки че срещата започна с приятелско ръкостискане, двамата през цялото време се прекъсваха, докато обсъждаха теми от външна политика до икономика. Клинтън спечели първият телевизионен дебат. Според анкетата, 62% от запитаните са посочили за нея за победител, а 27% са заложили на републиканеца Доналд Тръмп. Министърът на околната среда Ивелина Василева днес беше на оглед на пречиствателните станции за отпадните води в Балчик и Елбена. Първото съоръжение е ново и там предстои да се изгради система за пречистване на амоняка и да се извърши дълбоко водно заустване. Станцията в Елбена обаче е стара и досега не е рехабилитирана. Правителството има готовност да финансира модернизирането на пречиствателна станция Албена, която обслужва освен едноимения курортен комплекс и селата Кранево, Оброчище и Рогачево. Това съобщи министър Василева на среща с кмета на Кранево Румен Николов. Това е едно от съоръженията по Черноморското крайбрежие, които са много важни, защото обслужват курортни населени места и така, чрез тях се гарантира опазването на околната среда и спазването на всички изисквания на законодателството. А ПСОВ Албена, за жалост, до този момент не е рехабилитирана. Тя е изградена 86-та, ако се не лъжа. Година. Функциониращо е съоръжението, т.е. осигурява се пречистване, но има нужда от модернизация, разширение и затова ние имаме пълната готовност да подкрепим реализацията на този проект.
той, разбира се, обаче е свързан с някои предварителни стъпки. Стъпките са описани в оперативната програма Околна среда 2014-2020. Средствата, необходими за модернизацията, те първо ще се изчисляват. Вече е започнало прединвестиционно проучване. Степента на готовност на техническата документация е такава, че може бързо да се реализира проекта. Това, което е важно, е бързо да се подготви регионалното прединвестиционно проучване, да ни бъде представено, да бъде преминат процеса на оценка и ние имаме възможност да финансираме това съоръжение. Това е един от приоритетните обекти, които могат да бъдат финансирани, допълни екоминистърът. През последните няколко години приоритетно и фокусирано инвестирахме в района Черноморското крайбрежие. Повече от 350 милиона бяха отделени за изграждането на пречиствателни съоръжения, за разширяване на канализационната мрежа, за да се обхванат населените места. Реализираха се едни от най-мащабните проекти по оперативната програма. Кметът на Кранево го сподели, че приключва възстановяването на корекцията на река Батовска от наводнението през 2014 година, когато бяха отнесени мостови и други съоръжения. Курортното село има 1200 жители, но в активния туристически сезон набъбва до 22 000. Така че за до година сезона съм абсолютно спокоен, че защото следя просто и министърката много добре и виждам как ратува за екологията, за чисто ни море, защото ние сме, освен всичко друго държавници, ние сме и родители, чието деца са къпят той море. Нали, моите деца, нейните деца и на всички вас децата са там и ние съм убеден, че правим така, че нашите деца да не пострадат от някакви наши пропуски в нашата работа. Министър Василева заяви още, че се извършва постоянен контрол на нерегламентираните заустрания, т.е. нелегално включване на битовата канализация към дъждовната, за да не се замърсява морската вода. 160 000 лева се наложи да плати община Шумен за 3 дни по изпълнителен лист заради несвършена работа от предходния кметски екип. Това е поредната санкция, която новото ръководство се налага да поеме. Този път санкцията заради проекти по ВИК мрежата в 6 шуменски села. През 2009 година община Шумен възложила на няколко фирми да направят проектите, като се ангажирала, че именно те ще извършат и дейността. Изпълнителният лист е за село Мадара. Фирмата е изготвила, варненска е фирмата, изготвила е проекта, дала го е на фирмата, която е трябвало да изпълни проект. Съответно, фирмата, която е поръчала проекта, го е предала в общината, подписала е приемателен протокол служителка от общината, но средства не са платени. Проектантската фирма осъжда строителната фирма и печели делото. Строителната фирма на свой ред осъжда община Шумен и с натрупаните за годините лихви сумата набъбва до 160 000 лева. Това не е първата санкция в наследство, която трябва да плати Христов. До момента бях поискал такава статистика, са някъде около 290 000. Имам предвид до септември месец. Да, 280 000 по дела, които е загубила общината, но дела, искам дебело да подчертая, дела, които са започнати примерно 2009, 2010, 2011, 2012. В това число не влиза извън съдебното споразумение, сключено месец преди изборите от екипа на бившия кмет Красимир Костов. Той е за 4 милиона и 800 хиляди лева за обслужването на регионалното сметище. И ние сега, всяка година, вместо тези 1 200 000, които трябва да ги дадем, да направим тротуари, да асфалтираме улици, ние ги даваме като стари задължения. Кажете ми с 200 000 лева как да запушим дупките в града. Как да направим тротуари? По последния дълг кметството вече е платило 500 000 лева. До края на годината трябва да даде още 700 000 лева. Световният ден на туризма беше отбелязан днес в Шумен. Специално за днешния ден бе пресъздаден ритуалът Гроздобер. С много песни и танци дейци от читалището в село Осмар показаха за първи път как се прави вино. В Осмар всяка година 6000 дилюрмана са идвали да помагат да берат гроздото, да го изнасят за Германия. Затова искам да ви кажа, селото било 1000 души, а 6000 души са работили там.
за да оберат реколтите на село Осмар. През 1905 година край село Осмар се заражда лозарството. С годините то става все по-прочуто със своите вина у нас и в последните години с ароматния си осмарски пелин. Гостите можаха да видят точно ритуала по гроздобера. Шарали! Ей, сединка, дядо Коля! Ей, сединка, ще ти дам! Айде да видим какво потече! О, шарае, дядо Коля, шарае! Ще видим, ще видим! Опитай, опитай! Ако не шараш, ще изкурваме. Опитай, дядо Коля! Ей! Абе, хубаво цвят има, бе! Много хубаво цвят, бе! Айде, назай! Назай, дядо Коля! Верочи, шарае! Ритуалът гроздобер ще бъде представен пред туристи и гости на Шумен ежегодно. Това беше и по-важното от деня в новинарската ни емисия. От екипа ни и от мен Илана Ангелова. Приятна и спокойна вечер. Останете с програмата на TVN.